Гледаме петъчния парламентарен контрол по БНТ1. Депутатката от БСП Мая Манолова усилено иска да вземе думата. Тя иска, ама кой я дава? Дала съм обявила думата. Следете и ме слушайте какво казвам, госпожо Манолова. Депутатката сякаш не остана много доволна. В крайна сметка Цецка Цачева дава думата на госпожа Манолова. Оценявам чувството ви за хумор, но никак не ми е смешно. Госпожо Манолова, прекъсвам ви. А тък му започва да набира инерция. Отнемам ви думата. Ако не се подчините, ще ви отстраня от пленарно заседание. Госпожо Манолова, моля ви, седнете си на мястото. Мая Манолова се даде без бой. А какъв хубав скандал можеше да стане. Но надеждата за патаклама умира последна, защото на трибуната беше поканен най-лютия сред всички депутати. От името на парламентарната група на Атака думата има господин Волен Сидеров. Последва 2-минутна реч на Волен Сидеров на предизборна тематика, след което госпожа Цачева реши и на него да отнеме думата. Господин Сидеров, моля ви, не ме само прекъсвате, аз имам Господин Сидеров. Изчезна му гласчето на господин Сидеров. Народното събрание няма компетентност да участва в предизборни агитации, нито пък да излъчва кандидати за президент и да обсъжда кандидатурите. Тук Волен Сидеров не издържа и понечи да си включи сам микрофоните. Моля ви, не ме докосвайте. Не ме докосвайте, господин Сидеров. Това ми прозвуча познато. Не ме докосвайте, господин Сидеров. Успокойте се. Вие сте страхливи хора. Господин Сидеров. Антиконституционни действия. Включете микрофоните. Няма да включа микрофона. Седнете си на мястото, господин Сиредов. Кой ли е този господин Сиредов? Седнете си на мястото, господин Сиредов. От напрежение госпожа Цецка Цачева започна да си преплита езика. Въпреки това не се предаде. Поради безредици в пленарната зала прекъсвам заседанието. Нарушение на Конституцията. Заседанието беше прекъснато, но не и Волен Сидеров. Нарушение на Конституцията. Вие сте просто жалки страхливци. Това е. Това показвате на хората. Жалки, нещастни страхливци. Еми, така става в България. Двама се карат, цял парламент печели. А народа отново губи.